Сантана връща калото обратно и поредно центриране. Мариан Огнянов с глава и голто. Пак Плевен този път Мариан Огнянов успя да намери по най-добрия начин топката и да зарадва феновете на домакините с това си отиграване. След поредното подаване от дясното крило, най-накрая Мариан Огнянов се оказа на позиция, на която скочи в най-добрия момент и респективно успя да пронижи Иван Петров. Явно не бяха случайни всичките тези подавания на втория етаж.